Едно фонтанче в Италия, тук горе има едно пеликанче, който може да си кълве рибки от време на време, Дани. Много малки. Той какво бе? Хелери, големи хелери ли са? Много красиво. И бял шарм. Както казах в един оня такова, тук е само за бай мангал. Да дойде с съркнете, да ги излови и да ги изпържи. Красиви. Ау! Ще падна мамка. Дани, я помахай. Много срамежлив си станал. Ей, боже, аз що не съм такъв, бе? Що не съм такъв, бе? Красива работа.